What up? Dope, fresh, evil. Стабъртли. Експлозив. А, да. Йоу, тия запалки са много яки. Колко ще? Някакви такива вятъростоиди, някакви такива измязат на обикновени, някакви много яки. Да, кои ще свърши точно след още пета опита за запалване? Да, еми... Ден 4, братли. Вчера имаше някаква така много яка буря. И тримата се оплашихме, нали, братли? Направо се ебавам майката. Да. Аз влогвам в момента без позволение, защото... Защото съм лош. Той се къпи и... в интерес на истината, той имаше на тераста някакви гащи и бурята ги отвяся и... Обия много... Да, значи ние всичките имахме неща на терасата. Той не се е насрал този път, ама все пак беше някаква буря и holy shit. Йо, ръб, смърдина, на всичко, човек. Че ми е поста. Окей, Джон Сина ми е на земята. Окей, значи това би трябвало да е фанелката на Боби, кърпата ми, на Иво кърпата, хавайките ми са окей. Значи на Боби гащите се отлетай. Айс! Айс, бъртли! Тук е мокра надишка. Спеше да снима шиваната. Мазна буря, бе. Кур за бурята, бе, човек. Кур за бурята, бъртли. Те Боби са скъп. Ара го турмозим. Чежи. Yes, iPhone ми звъни. Аре, по-ше лав. Така, ден 4. Имаше буря огромна, вай, подръж. Подръж за малко се очу рапа. Значи, с нощ имаше огромна буря и общо взето лампата пълно време ни... Просто ни гръмна лампата, ето виждате, че не работи лампата. Е, обаче та работи. Значи, отичим две лампи в стаята и ето тази ден. Работи! Покажи на балкона нещата. Да, значи имахме неща вчера на балкона, обаче имаше някакви такива грамотеци, дето не ги чувахме, вау. И... Ето взето едните ми гащи, с които плувах, просто ги няма някъде да се изчезне. Да, еш всичко тук ни е тук. Иначе да, там са гащите на Иво, Джон Сина беше тук на земята. Джон Сина беше повален, трябваше да го тушираме. Всичко ни е горе от тук, само на Боби лайната. Добре, че ризата ми е тук, всъщност с която може би всеки момент ще изхвърчи. Така че, най-добре е така да сложа някакси. Да. Значи, дами и господа, здравейте. Сега се чувате каква е тази стая. Ми преместихме се в друг хотел. Накратко не изгониха при 20 минути. Smoke weed every day. Sorry, заради снощи там, където снимахме общо взето пиенето и тия работи и още преди ден, където направихме мизерите и общо тупи, че са издразни и изгони. Обаче ни върна парите и сега намерихме много по-хубав хотел. Стаята изглежда, нали, по-малка. С климатик. Обаче има климатик. Плюс това терасата ни погледнете, каква е, просто ни погледнете терасата, каква е. Просторно имаме много пространство на тераста и мозъчко си правим на нея, което е супер якото. Чай да снимам кенефа, да. Тоже има инхалатор, човек, където изслуква. Да, даже няма да мириш на кенеф. Yes. Ето го климатика. Ой. Какво бе? Аре. Аре, о, yes. Да, тук ще спът Иво и Влади на спалнята двамата. Аз ще си спая тук, защото си ме кефи. Да, още сме много експлозив. Супер експлозив сме. Значи, какво става? Няма почки, може си легнат. Yes, тук вясъка ще купи към килима. Да, точно. И може да си ходим по-спокойно. Плюс това имаме столове за кеча, лаптопа ето го. Като цяло това ни е новата стая. Нещо важно. Пурите.
Уред и нещо. И да, още не сме се разтоварили. Тук що се настанихме просто да снимам. Обзето тук няма да правим мизери, защото хотела е много готин. И така, вихме и за монката. Монка си. Голят в това, че. Ти някой виждава по-хубав. Още по-хубав. Това е нещо като... Не знам какво човек. Ама не знам, той е много готин някакъв такъв. Да, накратко с много сме зле. Курс за монката, курс за монката, курс за хонката, курс за гонката, курс за джонката. Какво, за джонката ли? За не, за джонката няма курс. Курс за лимонката. Лимонката. И за норката, и за слонката. С всички курвата от този мизерен ганг, който почни го е това там. Е, тук обаче. С петля повече. Баси лимонката. С петля повече, обаче има климат и това. И имаме баси терасата. Същи мизерен телевизор обаче. Ама и виж, нео е. Да, сега сме навънка, малко до морето, това е тук морето, не знам дали се вижда, но явно не се вижда. Но да, сега се чуваме малко навън. Да, малко е яко. Общо взето идеята е, че не ни пука. Да обясним какво е експлозив на хората. Да, то, сега в този клип специално ще обясним какво е експлозив и ще го сложим някъде от началото всъщност този клип. Значи, експлозив е един пич, дето беше от нашата групичка, от нашата компания. И общо взето той беше много жалък и постоянно правеше някакви жалкари и простоти. Да, някакви мизерни неща не му се получаваха. Да, именно за това, всичко, което не се получава ни някакъв всичко. Всичко, експлозив. Всички неща правим деца фейлове. Примерно да речем, държа си запалката е така и примерно изпускаме. Това е експлозив, разбирате, това е много експлозив. Примерно още по-експлозив е да ни изгонат от хотела. Да, което се случи преди час. В смисъл, не от са втория хотел, втория хотел в смисъл окей. От първи сме окей. От втория хотел още сме си там. Но говорим, нали, за този първия хотел. Много яко гривнала его. Да, купих си я от 9, като минахме от центъра. Струва само 20 кг. И решихме да направим... Това е в Приморско. Това е, че дори да не мога излучи хората. Тук дори дъвка няма 20. Сигурно. Тук нищо няма 20, всичко е по 50 стинки. Да. Сочи от 10 няма 20 стинки. Даже няма... Сочи от 10 тук е 50. Само пиши Сочи от 10, 50. Лева. Слежи се. Ама не, това е ефтино. 50 лева. А това е 2 лева, да. 2 лева. Докато като си мислиш, в Metal Heaven ти е веришкът само 2 лева и това ти е 5 лева. Така че горе-долу е добре. Какво още да кажем? Ако ще ходите в Приморско за повече от 7 дена, въобще... Вземете си 1000 лева. Ако сте с по-малко от 6-700 лева, въобще не се появявайте, майна. А с 500 лева и смисъл... ще останем в 200 лева. Да, за 3 дни. Аз съм с... Това беше супер експлозив сега, клипа без да искам го спрях, това беше много експлозив. Та, аз дойдох с 10 50 лева и сега ми станаха 100 и... Не, имам в кеш 100 и... 140 или нещо, сорта и в банкомата имам още 300 и нещо. 330 и нещо ми стана. Между друго. Така че в Приморско... Сега изтеглих, сега изтеглих 100. Да. Я въобщето в Приморско не ще бе не, аз преди това си бях карал в Стима 10 евро, още преди да тръгна за море. И си взех тия дънки, си ги взех за 40 няколко ля. И затова бяха с... Место с 500 бях с 400 нещо. 44 лева. Тия дънки. Отече не трябваше да ни каже Мунка. Кого? Ето... Мунката трябваше това. I knew you were trouble. Ако чуете кой е Мунката, това е хазяйна, да ти беше стария хотел. Значи, чао. 44 лева. Курс за Мунката. Тези ги намирам Филинци за единци, за 5 лева. 10. Разбира се, ако отида с баща ми, мога ги взема за 5 лева, защото той там е охранител, бавен нещо такова, не знам теж. Да, за 5 лева ги намирам ти. Не знам, ме кефа човек, не съжалявам, никога не съжалява, казал Роршах и доктор Манхатър го разстрелял там човек. И да. Да, ако ще ходите в Приморско, не ходете при Монката. Не бете при монката най-жалкия. Скоро за монката, ако не видиш монка... Говори малко по-силно, защото... Монка, ще те удавим. И тия буклуци, дето са оплаквали от нас, човек. И тях ще ги удавим. Ще ги тровим. Смисъл, дай, ние сме буклуци, защото дигаме шум, човек, ама... Както е, че
нали, освободихме стаята и взехме ключа с нас. Което е много. Това нали го снимах? Това не е експозив, това е уин, между другото. Това е уин. Това е уин, защото така му направихме жалко. Е експозив, защото без диска не го направихме. Не го направихме нарочно, това е някакси без диска. Да, без диска, значи експозив, да. Целен живот като цяло, последните 4 дни експозив. Иво, обясни на хората всички неща, които са експозив и се случиха. Това е още първия ден, мана. Купихме наргиле. Не, чакай, искам да започнем по-рано. Искам да обясня, значи по-рано. Още в колата Боби беше взел фъстъчно масло. Преди това трябваше да даде на фъстъчно масло. Забрави го в колата. Първи експозив. Слизаме от колата, влизаме при Монката. Разпределяме се това, онова. Отиваме на плаж, връщаме се от плажа, къпаме се. По протокол аз на плажа отидах с маратонки, супер експозив, да, и чорапи. Това е втори експозив. Връщаме се от плажа, къпаме се. Излизаме и тримата, нали? Има турбо много водорасли вътре. Имаше повече водорасли пясък, отколко е там, примерно. Отколкото на плажа там долу. Да, верно. Трети експозив. Какво още имаш? Всички малки експозиви да. Решихме да си купиме, наргиле. Не можахме. Което само по себе си е експозив. Да, то само си е експозив, четвърти експозив. Не мога запалям, пети експозив. Щупихме чашката, шести експозив. Залепихме стиксо. Залепихме стиксо, седми експозив. Бонга не можахме да го правиме. Е, накрая го опрехме. Първия път, осми експозив. Първия път филмахме на бонга. Още бъде, да. Джойнта го свих супер некадърното, да. И сложихме тиксо за филтъра. Залепихме джойнта. Девети експозив. Девети експозив. Девети експозив. Чай са, наргилето сложихме салфетка под въглена с надеждата да запалим въгнеля, докато е върху самото наргиле. Да. Иво, покажи, и запалихме салфетката и кажи какво викаш. Запалихме салфетката с надеждата да запали въглена. Само аз дърпам, нали? И виждам, че изкараме пушек. Към разпали съм. Говори по-смело. Към... Аз ли съм глупак, бе? 11 експозив. Като цяло 11 експозив. Така, на другия ден излизаме на плажа. Не, ще е само да уточня. 11 експозив за един ден. Само за един ден? Само за един ден. Има някои, които може би сме... Просто някои сме ги пропуснали, не ги се сещам. Големите експозиви, казваме. Големите експозиви. Връщаме се... Щипалка беше в колата. Да, щипалката в колата беше супер експозив. Това се намери. Ей, тук е точно. Та, връщаме се от плажа и та леличката, тази хонката, ни пита... Ме спира някакво такова, вика, в коя стая сте. Коя стоя сте? Еми, чая да видя, гледам ключа. Аз даже не знам коя стая сме. 12 експозив. Още един експозив, бяхме четвърти етаж и докато се качим до там направо, да, дробовете ни изпадат. Да, поне сега си имаме асансьора. Да. Нали. Снимам асансьора после. 13 експозив. Нали, там скараха ни се нещо с Монката, баба, 14 експозив. Полиция ще да вика. Полиция ще я вика, баща му ще я да го 15 вика. 15 експозив. Предупреждение като цяло е 15 експозив. Какво ще е вътре? Да, знам, а втория ден не беше кой знае какво. Просто не си спомням, имаше много експозив неща. Имаше доста експозив, но това са тези дет в момента си спомняме. Третия ден, бате, Боби се насра, 16 експозив. 16 експозив. Това е най-големите експозив, така. Да, има много хиляди още. Доста. Стигаме към 100 нещо експозива. Днеска е от най-големите експозиви. Това се бори за някои експозива, че ни изгониха. Това обаче е най-големият експозив. Изгониха ни от хотела след... Най-големият антиексплозив е, че си намерихме бас якия хотел. Това ще го най-годожда да закара някъде. Експозив, един чичка ни предложи да ни закара някъде, ще сигурно да ни... Ще да е супер експозив, ако го бяхме приели. Викаме, има ли свободни стаи. Не викат, не е таки, излизаме от хотела. И някакъв чичка така, тя да ви закара, той има една стая точно за вас стримката. Да, някакво такова, точно за вас стримката. И някакъв такъв чичка, такъв педофил сигурно. Това просто част е едно и приготвил 3 електрически стола, че ги забраха нас. Какви електрически стол, направо са ни изкопали дупките, човек, само ни чакат. Не, бата, така ще ни вържиш и ни. Така че ако идете в приморски, значи, ако... където и да е. Където и ако някой ви предложи някъде да ви закара за стаи. В смисъл, тука и е ако някой ви пита искате ли стаи, отговаряте не, в смисъл, влизате в хотела, питате на рецепцията дали има свободно място, това е най-правилното. И там ви отговарят и питате колко е цената. Ако има рецепция, ако не, значи сте примонката.
Ако не, в смисъл отиват там, нали, при собственика нещо, такова и питате просто. Защото може някой да застане пред хотел, въобще да не ви предложи същия хотел и да ви предсака. И скрите парите в сака или нещо такова. И като цяло много внимайте на банкоматите, защото преди малко аз като теглих пари един ме... Да, покажи, ме гледаше. Да, карамбите. Взех си карамбите. Я ти го изведи, че е такова. Да снимам. А, какво е нещо? Значи карамбита в CS-а ти струва колко? 80-90 евро? Не, ти от 100 и нещо е минимум. А, 100 и нещо. А статрак сигурно е към 200. Статрак е 300 евро. Не истински карамбит, ами просто оръжие в CS струва 300 евро. А този карамбит го взех за 13 лева, дами и господа. Истински карамбит 13 лева, оръжие в CS 300 евро. А, как се държи карамбита? Как го държаха в CS карамбита? Трябва да е така. А, да. А, да, е така, е така, е така, така, така го държи, да. По-скоро от обратно страна. Да, е така, трябва. Не, виж. Не, така, не така. Така. Не. Така. Не, да, виж. Долу обаче, а не от тази страна. Не, чакай, от тази страна. Сега ги коли хората. А, да, е така, е така, да. И да, въобщето има и дупка за въртене на самия карамбит. Дай. Има и дупка, обаче аз няма го върта, защото наистина е много остре. Аз се го пробвах, сега ще ви покажа. Експлозив. Ама не, смисъл, то не се вижда на клипчето, обаче. Ето, виждате. Остър е доста при това. Не, много остър. Като цяло, остър е, ето виждате. Holy shit, окей. Виждаш каква дупка проби, аз не мога извадя, човек. Остър, доста остър. С това ще си режем и ще си мажем филиите. Ще режем каймата. С какво си режете филиите? С карамбит. Карамбит, с карамбит, да. Стар Трек. На другата страна го слагаш. Да, това е ден 4. Ски в долния гъл се вижда леко Константинов. Виж в долния десен гъл се вижда леко. Добре, ще е там. Що да не е там? Ако иска си там, какъв ме проблем. И сега сме в парка с Криси. Това беше супер експлозив, това беше супер експлозив. Ето, защото предполагам, че много вас искаха да видят. Yes! Oh my God! Да. И Иво и Влади седат в това, как беше? Стаята беше думата. Седат си в стаята. Аз не мога да се чу. И такова. И цъкат на компа. Вижте моите крака, какви са гъднищи. Е, да, моите са някакви гладки. Моите са някакви наранени. Всякъде. И такова. Предполагам, че този клип ще бъде след експозив толка. До вечера сигурно може би ще снимаме как сме на фики, ако се ходим на фики, защото знаеш. Да, бе, какво толкова в хали? Да, не знам, аз също няма ще ходим на фики, между другото. Ай, гром като съм толкова. Сега ли? Да така не, че няма ходиш на фики, за кого да е? Е, сега трябва да ви помогна, защото извиняй на всеки ден и го съм, къде е толкова паят, кажи бе. Еми ху, ще ходим да потърсим куба, това така е лятното кино. Каквото да означава това? Така, Боби е жалък, снимам. Йо, какво ти пише в фанката? I'm out of control. Йо, what up? Криши, покажи допара, бе. Покажи, бе. Йо, Иво. Лафи с Майкъл, окей, найс. Това какво? Това е Майка Тереза. Майка Тереза. Това е Гена Димитрова. Знаеш ли ята? Не, ти знаеш. Що не знам, не знам. Иво! Чета! Тя кажи какъв е Боби. Какъв е Боби ли? Какъв е Боби, според те? Топ съм. Значи трябва да не съм включен в хотела. Защото сега разбрали, че остана в нас. Е, бата, що не сте го оставили? Що не си го оставил? Нали беше във вас ключа, бе? То в стаята не е в нас. В стаята ли ключа? В стаята е ключа. На стария хотел е. На стария хотел? Да. А, бате, вие си правите пишки с мен. Мярхваме го занасяме. Ти какво им каза? Казах, че ще го занесем още тази вечер. Ами добре, хубаво. Рахваме го занасяме. Еми ще занасяме пишки. Сяре.